яките. Не си играхте. Не, няма. Това вече няма кой си играе с теб. Няма кой си играе с теб. Питбул. Питбул. Я как ми капе крака. Като не мога да ти стигне ръката. Къде стъпваш, бе, педерас? Да. И аз си махай краката от тук. Не! Гледай какво правиш, бе, нормален ли си пък? И какво правиш, не виж панталона? Какво са? Какво правиш сега точно? Какво правиш точно сега? Какво правиш сега? Питбул! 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 О, какво си духаш носа в мене, бе? Я, чакай сега, стой мирен, чакай сега. Седни сега. Така. Я да видим сега какво става тук.